Тръгвам по пътеката, стъпка по стъпка. Чувам аз храстите, тиха раздумка. Кой ли се крие, кой ли ни зове? Хайде да познаем тези гласове. Вижте, приятел с пухкава опашка, търси си мишки, ловко ги хваща. Това е котката, виж я ти. Тя казва: мяу, мяу, хайде и ти. Ето го Шаро, опашка върти, весело лае с рошави гърди. Това е кучето, пази ни от злини. То казва: бау, бау, кажи го и ти. В двора е тя, събира зрънца, има си човка, пера и крилца. Снася и носи ни тя яйчица. Тя казва: ко-ко, кажи го и ти сега. В локвата голяма някой се плиска, червейче жълтата човка стиска. Това е патетото, плува много добре. То казва: хайде, кажи го и ти, малко дете. На поляната кротко някой пасе, звънче на шията силно тресе. Това е кравата, дава ни млекце. Тя казва: му-му, кажи го и ти, малко дете.